Здравейте, приятели, и добра среща! Музика от Северна България ще звучи днес в предаването ни. Прекрасен е наистина северняшкия фолклор, различен, уникален, емоционален, но за съжаление малко певци и инструменталисти отправят поглед към него. Днес обаче в предаването ни ще звучат точно такива певци. Започнахме с песен на Любен Захариев, певец на българския северозапад, чието житейски и творчески юбилей ще отбележим днес в иденашенската музика. Предаването ни гостуват и лауреатите от първия национален конкурс от Извора на Севера, който се проведе миналата година в град Пордим. Младите певци са водени от Полина Порумова, която е инициатор и директор на фестивала. Ще танцува професионален фолклорен ансамбъл Български ритми, а сега една много красива, бавна песен, знакова от репертуара на Любен Захариев. Кога зората зазори, над Куско поле широко, ка-ка-ка, Калино ми
катина. По-ниско жътва за жени, че ни е ни в край пътя. Край пътя. Всякакви хора кака минава, па ще се нази присмея, че не сме жанали. Камино мила качина, Любен Захариев, изпълнител на песни от северо-западния край, от северо-западна България, гост в Идинашенската музика. Добре дошъл! Благодаря. Много се радвам, че си наш гост, защото първо тези песни не са чак толкова като че ли популярни. Много сте малко изпълнители на тези песни. Това първо. И второ, защото имаме един специален повод, един юбилей. Да тръгнем от това. Благодаря ви много за поканата. За нас е удоволствие да тръгнем от юбилея. Казваме ли го? Казваме го, разбира се. Добре. Да. Това са много години. Колко всъщност? 70. Леле, един така много солиден, дълъг така път през красивата омайна песен на северо-западния край. Натрупан опит, натрупани песни, натрупан репертуар. А началото как беше? Кой те откри за музиката, за пеенето? От както всички деца почват в училището, така и аз там на училищните сцени. После... Винаги са те да. Карали да пееш, да бъдеш солист на потържествата. Да. Винарово, твоето родно село, родно село така, е едно много интересно място в Северозапада, защото е малко по-особено, нали така? Поне аз така знам. То не малко, а много интересно, защото от четирите страни, изток, запад, север, юг, на по 2-3 километра всички села са говорящо румънски, влашки. Така? Винарово е на центъра, няма нищо общо езиково с тия села. Съхранено. Различни ли са песните всъщност във Винарово от обкръжаващата ви? Разбира се. С какво? Другите села са повече румънски фолклор ползват, докато ние нашето село е съпреселници, така съм чувал, нали, от Тетевен. Дали е верно, не знам, но... Да, има много преселници наистина там. Да. И аз съм чувал това и за това се получава това различно островче в цялото море от другото влияние. Абсолютно. Много интересно, че от всички страни е заобиколено, но никога не се е подавало по отношение на стила, на своя стил. Хората, занимаващи се с български фолклор, знаят, че Винарово е родното място на един друг изпълнител. За по-младите хора, може би, не е толкова известен факт това. Хайде ние да им го разкрием и да го разкажем. За Кайчо Каменов говорим. Кайчо Каменов, това е невероятен
изпълнител, глас, който е несравним с нищо. Можем ли да го наречем име-легенда в българския фулбор? За мен лично... Абсолютно. Да. Всеки, много такива имат двойници, които ще запеят, той ще се чудиш, няма да посочвам имена. Дали е той, дали он е. Кайчовото пеене, като чуеш неговия глас, няма шанс да се сбърка и да се приравни с нещо другото. Много специално. Знаеш ли, чувал съм от старите композитори, редактори в българското радио, че когато той се явил на тези прослушвания, на този конкурс, били толкова впечатлени цялата комисия, огромна комисия от композитори, хора, занимаващи се с текста, аранжори, и се казали, дойде ни един певец, самороден талант, толкова различен и характерен, че ще убие много от другите мъже-изпълнители. Образно казано, разбира се. Ти изпълняваш неговите... Извинявам се. Да. И най-после вика се яви човекът, който конкурира Йовчо Карайванов и Борис Машалов. Различни са наистина и тримата колоси в българския фолклор. Смело можем да го кажем. Ти изпълняваш неговите песни. Много хора те критикуват, упрекват. Аз не мисля, че би трябвало да е така, но какво би им казал на тях? Да са живи и здрави. Всеки има свободно мнение и може да си изказва мнението. Аз съм се учил от него, но то в природата, нали, знаете, че нищо не се повтара. Така е. Винаги ще има малко разлика. По свой начин... Разбира се. Индивидуалният почерк. И се радвам на тия младите, които взимат песни от мен и направят по свой начин песен. Това ме радва, че има развитие. Песента още същата, но интерпретацията, да, е много важна. Така. Точно това е именно и при теб, за това, че въпреки, че изпълняваш песни от репертуара на Кайчо Камбев, ти ги правиш по свой начин, със своя облик и със своя стил. Трудно ли се изгражда стила, когато имаш толкова ярък пример като Кайчо? Еми, не е лесно. Не е лесно. Трудно се изгражда. Но във времето ти пък успя да го направиш. Добре. Във времето го направих едно с месеца, даже ще кажа нещо, за кой не го е чул. Когато дойдох на прослушване в радиото, мога да го прости, Йовчо Карайванов беше председател на комисията, получих писмо одобрен като глас, но защо има отенъци третисти в пеенето? Така. И аз отговорих по това време, това, което казах, че моето село много обичаха Недялка Черанова. И там съседните села, които български някои, постоянно ме караха по сватби, по тържествата, че искаха много песни на Недялка Черанова. Бех научил полови репертуара. И тая смесеца между Недялка и Кайчо Каменов изградиха моя стил. То без да искаш, то съм мутив. Това е начинът, по който ти правиш орнаментиката, но пък се стремиш диалекта, особения, много характерен диалект за Северозападна България, да го запазваш. Знаеш ли, понякога, като слушам вашите песни, аз не разбирам съвсем всичко от текста. Има много интересни думи. Паралелно обаче с пеенето, винаги твой спътник е бил и акордеона. Акордеона, да. С него пък как се получи? Пак сигурно от дете. Пак също от дете. Те нещата се допълват едното с друго. Ти е голяма ползата на пеенето от акордеона и обратно. На какво имаш предвид? Имам предвид украшения, които ги правиш на акордеона. Свързва ги с гласа, с орнаментите. Развива слуха, развива начина на фразиране. И свикваш така и просто страшно се допълват. Добре, казахме един много хубав, достойна годишнина. Оцелява ли се с песен през годините? Напоследък е трудно много. Защо? Защо така се получава наистина? Много колеги го казват, много твои колеги и наши колеги го казват, като че ли май приказката музикант къща не храни, се засилва в днешно време. Един колега викаше, музикант вкъщи не се храни. А музикант вкъщи не се храни. Малко шега. Разбира се. Добре, част от твоя творчески път е ансамбъл Дунав. Там как попадна? Еми, след уволнението, веднага 75-та година, като самодеец започнах, 78-ма на щат, та до ден днешен. Пеене, много песни, много сцени, много незабравими сцени, моменти, предполагам. Много, много. И в чужбина, и в България, и по нашия край, и просто и помна даже на едно турне бехме
Македония, в Охрид, и спех Цонината майка, и на концерти вечерта, на вечерята, нашия ръководител Денчо, Денчо покойния, дойде и ми каза: Любо, вземи акордеона, ела на масата, организатора на фестивала, пожела това, което си изпял на концерта, да го изпееш на вечер на масата там при него. Изпревари ми въпроса за това дали са ти поръчвали, дали са искали някоя песен. Ето ти го каза. Какъв е живота днес в Северозапада? Знаем, че това е един от много бедните, за съжаление, райони на България и май в целия Европейски съюз. Много беден относно музиката. Знам, че всички празници тогава ни тръсиха. Сега много рядко. Не се ли слушат? Не се ли канят духовите оркестри? Няма ли го това? И духовите са така в немилост, да се каже, както и всички останали музиканти. Как можем да го променим всичко това? Нямам обяснение. Аз съм много пъти с колегите коментираме, мисли сме по този въпрос. И в тази връзка, има ли млади изпълнители, тези, които идват след теб, които да те впечатлят с начин на интерпретация, да са любопитни, да искат да запазят стила, както самия ти каза, да направят обаче песента своя, когато я интерпретират. Има ли такива изпълнители? Има, но са много малко. Много малко. Не знам защо така. Даже преди много приятели ме срещат. Било, дай там детето да го запишем в музикалната школата там. Mm-hmm. Пеене или инструмент. Сега никой не ме пита. На какво се дължи, аз не мога да се обясня. А има талантливи хора? Има много талантливи деца. Но като че ли те се увличат широко наложените, популярни, тип македонски песни, родопски песни, нали? Да. Не, че на едно събиране и на масата не трябва да можеш да ги изпееш и тях. Да. Но пък, наистина, аз така съм имал удоволствието заедно с Даниел да бъдем част от жури на конкурси, които са били във вашия регион, в Монтана, във Видин, и съм чувал едни прекрасни образци песени. Имам. Бисърчета, шедьоври, каквото и клиширано, какъвто и клиширан термин да използваш, той наистина е това, които само чакат да бъдат изпълнени. Има и млади хора, има хубави гласове с интерес, но като че ли наистина няма този... как да кажа? Наистина интерес за това да го покажеш, че е хубава, че е красива, че е различна музиката. Не знам защо. Надолу в Южна България не са нещата така. Но в нашия край, за жалост, аз на тия деца, които са има музикална паралелка, така? В шесто основно в един, им говоря за Кайчо Каменов, една колежка, тя е млада, но идваше с нас по такива тържества, които аз си говоря: ти, освен това, което пееш, трябва да научиш на Кайчо Каменов песните. Тя ма гледа и вика: а какъв е този? Много тъжно. Жалко. Много жалко, много жалко. Тъжно, защото той е от поколението, златното поколение изпълнители, да. Много характерен. Споменахме, нали, за отношението и в радиото. И той е вече забравен. Знаеш ли, Бог да го прости, покойният бай Коста Гугов, който беше, знаеш, брилянтен, феноменален, каквото и да кажеш за него. Според мен и той самия не знаеше колко песни знае. Можеше да пее песни и от вашия край, да. Освен, нали, дори и тракийски песни съм чувал като интерпретация. Той си казва: знаете ли, много е тъжно, почти приживе май сме забравени. Това е тъжната истина, а трябва точно хора като теб, именно предавайки на младите изпълнители това умение да интерпретираш и това познание за старините. Не можеш да мечтаеш за бъдещето, без да имаш здраво стъпил да си в миналото, нали така? Да, така. Добре, аз ти пожелавам още много години да не се стомява духът ти. Песни много, много си изпял и още толкова ще изпееш. Това е ясно. Но да не се стомява духът ти и да намериш наистина онези приемници на това, което ти цял живот си посветил, които да продължат тази хубава, интересна, различна традиция на Северозапада. Бъди жив и здрав от целия ни екип. Продължаваме с още едно изпълнение на Любен Захариев. Thank you.
Янче летно и пролетно отиче, Янче ле бяло момиче, летно и пролетно отиче. Кажа, бе думи сладки любови. Сега, уважаеми зрители, предстои да видим певецът Любен Захария в едно друго амплоа. Не е тайна, че той свири на акордеон. Да чуем край Дунавското му хоро заедно с неговите колеги.
Сега Любен Захариев ще ни изпълни една интересна песен, която е била в репертуара на Иванка Георгиева, след това Кайчо Каменов. Сега ще чуем неговата интерпретация. С леко староградски мотиви е тази песен, но пък е интересна. Ценкеле! Още едно инструментално изпълнение на певеца Любен Захариев. Отново с акордеона ще го видим. Панаирско хоро. Thank you.
Скъпи приятели, сега студиото ни ще се изпълни с лауреатите от първия национален конкурс от Извора на Севера, който се проведе в град Пордим миналата година. Първото изпълнение от тях ще бъде на Анна Мария Танасова и Полина Порумова. Дует. Но Анна Мария Танасова печели и първа награда, и приза най-добро изпълнение на песен от репертуара на Надка Томова. Полина Порумова, млада северняшка певица, отново в студиото на Иденашенската музика, но най-напред ще си говорим за един прекрасен конкурс, който тя успя да създаде, да организира, разбира се, не сама, заедно с помощта на община Пордим, от Извора на Север. И такъв конкурс нямахме, но вече и такъв има и слава Богу за севернашката песен, за прекрасния севернашки фолклор, който винаги е така малко в периферията на вниманието и на отношението. Разкажи за идеята и защо Пордим. Първо искам да отговоря на въпроса защо Пордим, защото Пордим е едно малко градче, но там цари изключителна любов към фолклора. На първо място заради средно училище Свети Свети Кирил Методий, хората са възпитани, живущите там, да обичат фолклора, те излизат на всеки един концерт и така си помислих, че би трябвало да има една по-голяма сцена за изява там. Първо го мислих за местно ниво или по-скоро регионално, но когато пуснахме сроковете за записване, се записаха хора от цялата страна. Защо севернишкия фолклор, който е толкова различен, богат, цветен, някак си не се радва кой знае на какво внимание?
наистина по-голямо внимание се обръща на песните от Тракия, от Странджа, от Чуплука. Нашите песни са на заден план. Може би, не знам, липса на изпълнители, които да ги популяризират. Да, изпълнители няма, а толкова красив и интересен фолклор. Сега, стихията са македонските, тракийските песни, но този толкова интересен фолклор. Ето, слава Богу, и ти, когато си идвала тук и на конкурси си се явявала при нас, ти остана така вярна на тази традиция и пееш тези песни. Търсиш нещо различно, записваш. Това е, да. Това е чудесно. Да. Добре, имаш ли така добри певци, инструменталисти, които носят тази красива традиция на северняшката музика? Имаше учудващо. Даже деца от Варна, от училището по изкуствата, от София имахме деца, които пяха наши песни. В регламента беше задължително едната песен да е от нашия край. Направихме сборник поради тази причина, заедно с Християн Ангелов, който носи името от извора на севера. И благодарение на този сборник всички участници се намираха песни и много от децата забелязах, че на други конкурси са пяли нашите песни, което пък аз се радвам, че целта на нашия конкурс е постигната. Да от извора на севера е така едно прекрасно добро начало. Нещо много хубаво, което ти направи, беше реверанса към старата певческа школа. Така живи носители на тази традиция бяха удостоени с вашето внимание на конкурса, присъстваха там. И наистина, ти си го усетила, но и аз го усетих, защото и аз бях там. Да го спомена, те страшно много се радваха и бяха благодарни, че не са забравени, че ги има. И това е чудесно и го прави за напред да има приемственост, да е жива тази връзка между поколенията, която много често се къса, за така съжаление. Така и видях как децата ходиха да се снимат с тях, защото те са чували за тях, може би. И изключително много бяха щастливи, че са ги видяли на живо, защото това са певците на нашия край. И не само. Прекрасно е това общуване и незаменимо с нищо. Да се видиш, да се срещнеш, да чуеш наистина от извора на тази стара школа. Така е. Как трябва да се пеят тези песни, как да се търси репертуар. И да ги познават. Поколенията трябва да общуват помежду си. Така е. Добре. Нещо за теб в личен план, ти продължаваш. Пееш своите северняшки песни. Те са така, пак ще повторя, твоята стихия, твоето вдъхновение. Нещо ново около теб имаме ли? Търся ги, издирвам ги от сборници, благодарение на вашия сборник, който вие ми подарихте. Той не е мой, аз исках. Да. Знаеш ли, аз се радвам, че имах на кой да го подаря. Защото днес повечето твои млади колеги, които имат прекрасни гласове, много така и природни данни, дето се казва дар от Бога, не се интересуват от това. Да, избират друга в околна област. Търсят познатото, утвърденото. Много пъти сме говорили това. Защото докато е по-лесно. Аз забелязах, че имаш. Този сборник ми беше подарък от един прекрасен човек, любител на фолклора от Бургас. Подари ми го, пък аз го имах вече. Затова реших да го дам на теб, защото виждам, че ще много има смисъл благодаря. От това. Да. Намираш ли се лесно нещо там интересно? Да, намерила съм няколко коледарски песни, които смятам да запиша в бъдеще. Друго ново около мен, имам покана да стана част от оркестър Плам. Благодаря и на Пламен Димитров и на Кристина Димитрова за това, защото това е, може би, единственият оркестър за Северна България. Да, и те са от малкото така последователи на този стил, на този фолклор и слава Богу, че ги има. Да. Мисля, че добре ще се чувстваш там. И аз така мисля. Добре, днес имаме много фолклорни конкурси. Няма ли вече умора от това? Не. Сигурна ли си? Убедена съм в това, защото го видях на нашия конкурс и вие също го видяхте. Особено след пандемията хората просто жадуват да излязат на сцена. Така. И може би това е мястото днес за изява на хората, които това обичат е традицията, особено на младите, старата музика. Това е. Но и младите хора, които са ученици, могат да се запознаят. В журито има утвърдени професионалисти, могат да се запознаят с тях. Аз така се запознах с доцент Добрева, тя ме покани да уча в Югозападния университет. Ти може би не ме разбра добре, аз винаги имам един критичен привкус към всичко това. Абе, знаеш ли, забелязвам много награди, много нещо. Дали не трябва да бъдат и наградите по-малко? Ами да се дават едни първо, второ и трето място едно време като Златни Орфей, край. А сега много, може би това е някакъв стимул за децата, но
Точно. Така е редно, но това е стимул за децата. Ама някой може да се повярва, че пък е станал звезда и призьор, пък после нищо не е станал че... от него. Е, затова те питам. След аз. Това има друго нещо, което да ги отсява. Не сме ние място. Ами за съжаление има, ама тая среща с другото, което го има, не винаги дава така добър резултат, но дано хората, освен тази изява, да имат и после реализация, да имат стимули, ами ние... да имат постижения сериозни, а не просто нещо така, като еднодневка, което да мине. Да. Добре, благодаря ти. Желая успех на второто издание. Нека да го има, да има много още, да се утвърди твоят конкурс, казвам, защото нали, той е като замисъл. Той е наш, той е конкурса на Пордим. Разбира се, но така като идея от теб и от Християн, може би тръгна. Сега, тук днес в студиото, освен твои изпълнения, слушаме и лауреати от първото издание от Извора на Север. Сега ще чуем един от призьорите, това е Емил Младенов. Заедно с вокално-инструментален ансамбъл. Точно така. Те имат първа награда и награда участие в предаването на Единашинската музика. А Емил има лична награда за най-добро изпълнение на песен от репертуара на Галя Кокорска. Добре. Сега слушаме Емил Младенов, един от призьорите на От Извора на Север. Продължаваме с още един лауреат на конкурса От Извора на Севера. Това е Габриела Галориева. Тя печели първата награда и наградата на нашето предаване участие в Единашинската музика. Ще я чуем с хубава доброжанска песен от репертуара на голямата Калинка Вълчева. Габриела Галориева. Сима приспа,
среда, уважаеми зрители, Полина Порумова, която, както стана вече ясно, е директор и инициатор на един прекрасен северняшки конкурс. От избора на Север ще ни представи една различна, оригинална нейна северняшка песен «Димолю». Полина Порумова. Днешното издание на Иденашинската музика е към своя край. Остана да чуем само още едно изпълнение на лауреатите от конкурса от Извора на Севера. Това е Родопска китка, вокално-инструменталният ансамбъл, който получава наградата за ансамбъл и, разбира се, участие в предаването Иденашинската музика. Солисти на тази Родопска китка ще бъдат Константина Кирилова и Емилио Филипов. А ние ви пожелаваме хубав ден и до следващата събота. Довиждане!